Добър ден на зрителите на телевизия Запад. Включваме се директно от зала на Еврокоп Арена в южния ни град Гоце Делчев, откъдето ще предаваме директно срещата от 12-я кръг на мъжката хандбална група между отбора на домакините хандбален клуб Пирин Гоце Делчев и гостите от хандбален клуб Левски от град Левски. Двата отбора се намират на различни места във временното класиране. Отбора на домакините Пирин Гоце Делчев се бори да влезне в четворката на първенството, така наречените плей-офи. В момента се намира на 5-то място с 12 точки, докато отбора на хандбален клуб Левски от град Левски се намира на 8-то място в класирането с 4 точки. Съставите на двата отбора: домакините от Пирин с номер 1 Велик Танев, с номер 2 Атанас Янев, с номер 3 Райчо Копривленски, с номер 4 Борислав Партенков, с номер 6 Николай Артев, с номер 8 Любомир Дробенов, с номер 9 Добрин Тунтев, с номер 10 Георги Георгиев, с номер 11 Димитър Магдалинчев, с номер 13 съименникът Георги Георгиев от София, номер 16 Димитър Ортомаров, с номер 18 Боян Юсев, с номер 23 Янис Кузе и с номер 7 новото попълнение Мирослав Владков. Треньор на отбора Николай Пиргов. Гостите от Левски с номер 4 Антонио Михайлов, с номер 6 Тихомир Кирилов, с номер 8 Георги Христов, с номер 11 Ивайло Иванов, с номер 13 Христо Христов, с номер 14 Мартин Кутов, с номер 16 Мариус Луканов, с номер 17 Иван Боянов, с номер 20 Цветан Бажинов и с номер 25 Диан Василев. Треньор на отбора Иван Пейков. В постепенно нападение в момента се намират домакините. Неточно подаване на Димитър Магдалинчев, който обаче се върне и пресече подаването на състезателя с номер 14 от отбора на Левски. Пивота на отбора Янис Куза с топката подаде към Райчо Копривленски. Добро действие в защита на Георги Христов за отбора на Левски и свободното хвърляне за отбора на Пирин беше изпълнено. Титулярният състав в момента на Пирин: на лявото крило Димитър Магдалинчев, на левата свръзка Атанас Янев, на разпределител с номер 9 Добрин Тунтев, на дясната свръзка с номер 10 Георги Георгиев и на дясното крило Райчо Копривленски. Пивот на отбора Янис Куза от Латвия. Сега в постепенно нападение се намира отбора на Левски. На дясното крило с номер 20 Цветан Божинов, на десния гърд с номер 17 Иван Боянов, на разпределителя с номер 11 Ивайло Иванов, лявата свръзка на отбора и Георги Христов, най-опитният в състава на гостите. Свободно хвърляне за отбора на Левски. На пивота с номер 14 Мартин Кутов. Постепенното нападение за отбора на Левски: Георги Христов към Ивайло Иванов. И добро действие в защита на Атанас Янев. Предугади залъгващото движение на номер 17 Иван Боянов. Време е да бъде показана пасивна атака от съдиите. Топката достигна до най-опитния от състава на гостите Георги Христов, който не оцели вратата при хвърлянето.
И бързото изнасяне на топката завършва от средната зона Добрин Тунтев. Първи гол в срещата. Домакините откриват резултата 1-0. Нужни са тези две точки на домакините, за да не се отдалечават от зоната на плейофите. Преди тях в класирането са на първо място отбора на Локомотив Варна, на второ място Добруджа Добрич, на трето Чердафон от град Габрово и на четвърто Спартак Варна, които са само на 3 точки пред домакините в днешната среща. Отсъдено е престъпане на вратарското поле на състезател от отбора на Левски и отново позиционно нападение се намира отбора на домакините. Георги Георгиев. Така нареченото набиране в хандбала остави на свободна позиция от лявото крило номер 11 Александър Магдалинчев, който с хубава стрелба в горния далечен ъгъл на вратата увеличава разликата в резултата 2-0 за отбора на Пирин. Да кажем на уважаемите зрители, че състава на домакините е домакин на финалния турнир за Купата на България, който ще се проведе между 16 и 17 март тук в зала на Еврокоп Арена. Сега бързото нападение за отбора на Пирин е завършено точно от Райчо Копривленски, който получи отлично подаване от Атанас Янев, след като топката се отби от гредата. Отново постепенно нападение за отбора на Левски. 5 минути от началото на срещата. Все още не са отбелязали гол гостите от град Левски. Георги Христов опита се да надиграе на външна страна към крилото на отбора. Врязването между първия и втория защитник на Иван Боянов не се получи. Добро действие в защита на Гоцеделчевската отбрана. Ивайло Иванов стреля, но преди това е извършено нарушение от зоната на разпределителя. Добро действие в защита на Янис Кузе. Нова стрелба на Ивайло Иванов от разпределител, но Димитър Отоманов беше застанал на точното място. И сега врязването от втора вълна на Янис Кузе не сполучи, тъй като настъпи вратарската линия. Голът не беше признат от съдиите на срещата. Забравих да ви кажа, че днешната съдийска двойка от град Ловеч Станислав Стойков и Велизар Деличев. Делегат на Българска федерация хандбал е Евгений Кавдански от Благоевград. Георги Христов към Ивайло Иванов. Сега Иван Боянов натисна между първи и втори, но нарушението беше по-напред на 7-я метър, затова не беше отсъдено 7 метра хвърляне за отбора на Левски. Отново Георги Христов, отново към Иван Боянов, завъртя се, опита се да подаде на пивота на отбора Мартин Кутов, но отново добро действие на Гоцеделчевската защита. И подаване след на Добрин Тунтев към Янис Кузе. Номер 23 от отбора на домакините е точен. Увеличава разликата в резултата 4-0. Добре играе в момента защита на домакините. Все още 7 минути и половина от началото на среща. Гостите нямат отбелязан гол. И отново завършване от Георги Христов. Но дори и топката да беше във вратата, на място беше застанал Димитър Ортомаров, който със сигурност ще да отрази стрелбата на състезателя
на гостите. И постепенно нападение за отбора на Пирин. Добрин Тунтев е в ролята на разпределител за своя отбор. Поиска Георги Георгиев Янис Куза да му постави заслон. Събраха защитата към дясната страна на нападението си. Получи се набирането, но Атанас Янев не сполучи при врязването си между първия и втория защитник. Можеше да потърси тук подаване към Димитър Магдалинчев. Атанас. И сега отлично действие в нападение на Георги Георгиев. Възпитаник на детското юношеската школа на НСА. Надигра с пренася на състезателя на гостите и отбеляза. В ответната атака бързото изнасяне на топката доведе до надиграване на Ивайло Иванов. Стигна до 6-тия метър, но беше фаулиран при стрелбата, което води до 7 метра отхвърляне за отбора на гостите от Левски. Ще го изпълни номер 20 Цветан Божинов. При резултат 5-0, точно 9 минути от началото на срещата. Замахване на Цветан Божинов и точно изпълнение залъга Димитър Ортомаров и насочи добре топката в левия долен ъгъл на вратата. Първи гол за отбора на Левски. 5-1. На полето се появява едно от новите попълнения за отбора на Пирин. Съименникът на Георги Георгиев. Георги Георгиев също от София. Продукт на детско-юношеската школа на ЦСК. Син на един от известните хандбалисти в миналото на ЦСК и националния отбор Николай Георгиев. И добро действие в защита сега на Гоцеделческата отбрана. Първо Георги Георгиев посрещна добре Георги Христов, след това Добрин Тунтев и Янис Круза се разбраха. Надиграване от страна на Цветан Божинов на дясното крило, но сполучи при стрелбата за отбора на Левски. Контратаката на Пирин Гоце Делчев беше завършена сполучливо от Димитър Магдалинчев. Замахна, че ще подава в дясно, смени рязко посоката и завърши отново в далечния горен ъгъл. 6-тия гол за своя отбор. Малко повече от 10 минути от началото на срещата. 6-1 за отбора на Пирин. С минималния брой състезатели са дошли гостите от Левски. Отново добро действие в защита. Отлично подаване на Райчо Коприленски към Добрин Тунтев. И втори гол на Добри. 7 за отбора на Пирин. 7-1. Изцяло на възпитаници на школата на Левски се доверява треньора на отбора Иван Петков. И сега добро действие в нападение, но не сполучлива стрелба за отбора на Левски. Янис Кузе обаче извърши неправилна атака в нападение. Не успя да смени на време посоката и се удари в стоящия на място Ивайло Иванов. Бързото изнасяне на топката от отбора на гостите завърши с хубава стрелба в близкия ъгъл на Георги Христов, който надигра Георги Георгиев. Сега постепенното нападение за отбора на Пирин. Ще има някакво тактическо действие. В момента разпределител Добрин Тунтев командва. Кръстосване към Георги Георгиев. Второ кръстосване за Атанас Янев. И с отскок на височина в левия долен ъгъл от средната зона на вратата на Левски. Първи гол на Атанас Янев. Продукт на детско-юношеска школа на домакините от Пирин Гоце Делчев. Отбелязва 8-я гол за своя отбор.
И сега отново постепенно нападение за отбора на Левски. Миналата година отбора на Левски игра в втория ешелон на нашето първенство. Но тази година отново се завърна сред майсторите на хандбала в България. Отлично действие в защита и отново бързо нападение за отбора на Пирин. Добре отскочи Димитър Магдалинчев, задържа, изчака вратаря на гостите да отреагира и с точна стрелба отбелязва третия гол свой за срещата и 9 за своя отбор. 9-2. Отбора на Пирин Гоце Делчев за трета година след едно дългогодишно прекъсване в хандбална група и отново след сезон 2016-2017 се опитва да се намеси в борбата за разпределяне на медалите. Не е голяма разликата пред четвъртия Спартак Варна, които имат 15 точки, домакините имат 12. Има още 8 кръга до края на първенството, така че абсолютно всичко е възможно и е съвсем логично с новите две попълнения в отбора да бъде потърсено класиране в финалните плейофи. Сега едно леко неразбирателство между съдийската двойка, показано предупреждение на Георги Георгиев. Случват се понякога грешки, всеки греши. И сега отново раздаване на топката за отбора на Левски. Стрелбата на Ивайло Иванов не беше точна. Доброто действие на гоцеделческата защита улесни вратаря Димитър Ортомаров, който подаде точно топката на Райчо Копривленски и резултата чувствително набъбна за тези 14 минути и половина. 10-2. Първото си прекъсване, позволено от правилника, ползва отбора на Левски. Опитният наставник на гостите Иван Петков сега ще се опита да даде точни наставления на своите възпитаници. Същото прави и дългогодишният наставник на Пирин, опитния Николай Пиргов. Предполагам, след 20-та минута на първото полувреме ще настъпят промени в състава на Пирин. Ще се даде възможност и на малко по-младите играчи, както и на завърналия се в отбора след година и половина Мирослав Владков. Спомня си много добре гоцеделческата публика, че през първия сезон, в който се завърнаха в елитната група, отборът на Пирин Гоце Делчев се класира в финалната четворка за Купата на България и в финалния плейоф за разпределение на медалите. В двата случая отборът завърши на 4-то място. Тази година съвсем спокойно може да се потърси по-предно класиране и в двете напредвари. Като пак казвам, финалният турнир за Купата на България на 16-17 тук на Еврокопа Арена, където в полуфинален сблъсък домакините ще срещнат отбора на Спартак Варна. Другия полуфинал е между отборите на Локомотив Варна и Национална спортна академия. Удара на трамо на Георги Христов не беше точен, извън вратата. Веднага Велик Танев реагира и подаде дълга топка за Димитър Магдалинчев, който видя нахлуващия на скорост от дясното крило Райчо Копривленски, който не сбърка и резултата е чувствително увеличен. 11-2. Постепенно нападение за отбора на Левски. Направено е леко разместване на състезателите. Състезател е с номер 17 Иван Боянов се е прехвърлял на лявата свръзка, а Георги Христов е на разпределителя. Не сполучиха при стрелбата състезателите на Левски, но и Димитър Магдалинчев от лявото крило този път избърза, не задържа, въпреки че видя,
че е свободен ъгъла близкия на вратата на гостите, но не успя да оцели точно. И сега постепенно нападение за отбора на Левски. Георги Христов към Ивайло Иванов. Но добри действия в защита на Атанас Янев. Добре се предвижи с крака срещу състезателя на Левски. Георги Христов, Ивайло. Това са двамата най-опитни състезатели в отбора на Левски. Номер 11 Ивайло Иванов тази година ще направи 31 години и също толкова ще направи и Георги Христов. Добро действие на Добрин Тунтев. Открадна топката, но просто тя се удари случайно в крака му. И сега отлично хвърляне на номер 6 Тихомир Кирилов от лявото крило. Отскочи, задържа, намали разликата в резултата на 12-3. Но в отведната атака домакините отново са точни и отново разликата е 9 гола в полза на отбора на Пирин. Постепенно нападение за гостите. Малко повече от 12 минути до края на полувремето. Ивайло Иванов, Георги Христов. Но добри, отлични действия на Александър Янев в защита. Сега и Добрин Тунтев на време стигна до Георги Христов и го блокира. Отново, тук много технично подаване на Иван Боянов към Тихомир Кирилов, но отлично действие на вратата на Велик Танев. Видя, че свали ръката състезателя на Левски, излезна по нея, затвори с крак и предотврати гол. Сега Димитър Магдалинчев този път не избърза, задържа малко и под краката на вратаря на гостите Мариус Луканов. Ако не ме лъже паметта, отбеляза четвъртия гол свой в днешната среща. 13-3. И точно както преди малко предугадихме, близо 10 минути до края на полувремето се появява новото попълнение за отбора на Пирин. Мирослав Владков, родом от София, продукт на детско-юношеската школа на ЦСК. 36 годишния хамбалист. Със сигурност ще помогне доста на отбора. Сега Велизар Деличев, съдията от Ловеч, изкарва навънка Димитър Магдалинчев, за да може да му се окаже лекарска помощ. И в игра се появява един от юношите на клуба, новите таланти, Борислав Партенков, който се появява на позицията на лявото крило. И отлична стрелба на Георги Георгиев от разпределителя. Увеличава разликата. Увеличава разликата в резултата. 14-3. С голямо желание се включва Борислав Партенов в срещата. Но сега отлично залъгващо движение на номер 20 Цветан Божинов за отбора на гостите. Надигра вторият в защитата на Пирин и намалява разликата в резултата. 14-4 за домакините. Постепенно нападение за отбора на домакините. Георги Георгиев към Добрин Тунтев, Мирослав Владков. Ще има ли сега някакво звучено положение? Да, кръстосване към Борислав Партенов. Не успя подаването на младия хамбалист на Пирин и Георги Христов умело предугади, излезе, пресече, напредна с дрибъл и завърши точно петия гол за своя отбор.
Отново разпределителя на домакините е Добрин Тунтев, който е продукт на детско-юношеската школа на Интер Благоевград. Ръководи отбора си. Сега ще има тактическо движение. Георги Георгиев към Мирослав Владков. Добрин Тунтев. Райчо Копривленски. Отсъдено е свободно хвърляне за отбора на домакините, тъй като Георги Георгиев след нарушението направи повече от необходимия брой крачки. И сега Добрин Тунтев към Мирослав Владков. Може би сега ще завърти играта малко, за да можем новото попълнение на отбора на домакините да точно. Но избърза тук Георги Георгиев с хълбочното хвърляне. Очакваше Мирослав Владков подаване към него, за да може да завърши с отскок на височина. Второ хълбочно хвърляне на Георги Георгиев. И отново несполучливо, но сега Борислав Партенов много добре затвори номер 20 от отбора на гостите Цветан Божинов, който в момента дори се занимава с публиката на домакините. Топката върви в нападение за отбора на Пирин. Райчо Копривленски. Георги Георгиев. Много добре Мирослав Владков подаде зад гърба си на Борислав Партенов, който спечели 7-метрово хвърляне за своя отбор. Не се страхува от такива единоборства малото момче от Гоце Делчев. Изчака добре топката, опита се да отскочи, но беше фаулиран. И много точно изпълнение на Мирослав Владков от 7-метровото хвърляне. Увеличава разликата в резултата на 15-5. Постепенно нападение за отбора на Левски. Ивайло Иванов към Цветан Божинов. Топката стигна до лявата свръзка на отбора Диан Василев, който при врязването си между първия и втория защитник не завърши добре атаката на своя отбор. И сега отново постепенно нападение за отбора на Пирин. Георги Георгиев, 39 годишния хамбалист на Пирин, родом от София. Ето, за това говорихме одеве. Сега Георги не потърси стрелба изненадваща, просто поднесе топката на Мирослав Владков, който се възползва от така наречения бараж в хамбала и от средната зона добре завърши в лявата долна част на вратата за своя отбор. Втори гол на Мирослав Владков, 16-5 за домакините. Малко повече от 5 минути до края на първото полувреме. Не чакаше това подаване пилота на гостите. Много интелигентно подаване зад гърба на Георги Христов, опитния състезател на гостите. Но там е имало неправилно действие в защита на Георги Георгиев, който е отстранен за 2 минути. Сега отбора на гостите е с числено превъзходство. Независимо, че малко по-бавно се получиха нещата, младото момче в отбора на Левски Диан Василев се мушна между първия и втория защитник на Пирин Гоце Делчев и намалява разликата в резултата. 5 минути до края на полувремето, 16-6 за домакините. Изглежда спокоен този матч. Предполагам, че Николай Пиргов ще изпробва абсолютно всички млади състезатели до края на срещата. Отново добро действие на Мирослав Владков. Добро действие в защита на Цветан Божинов, номер 20 от отбора на Левски. На време беше фаулиран сега Мирослав Владков от Ивайло Иванов. Точно действие в защита на родения през 1988 година състезател на Левски.
Добре, Добрин Тунтев тук не избърза при стрелбата и сега много интелигентно подаване на Мирослав Владков към влезлия на позицията на пивота Райчо Копривленски. Завършва точно стрелбата от 6-метровата линия за своя отбор. 17-6. 4 минути до края на полувремето. Георги Христов към Диан Василев. Тихомир Кирилов лявото крило на отбора на Левски. И сега отлично изпълнение на Георги Христов. Направи залъгващо движение, вкара рамото напред и добре завърши атаката на своя отбор. Поддържат разлика от 10 гола домакините. В момента се появява също едно младо момче за отбора на Пирин. Номер 6 Николай Артев. На позицията на пивота ще бъде в момента. Залъгващото движение на Георги Георгиев не успя. Добро действие на Тихомир Кирилов, състезател с номер 6 за отбора на Левски, който е роден през 1997 година. Мирослав Владков. Отново хълбочно хвърляне на Георги Георгиев. Избърза тук Георги. Можеше да потърси подаване надясно. Добро действие на Тихомир Кирилов на лявата свръзка. Изведе на лявото крило Диан Василев, който обаче не беше точен. И Велик Танев вкарва топката в игра. Райчо Копривленски към Георги Георгиев. Мирослав Владков. Възстановил се след тежката контузия левия гард на състава на домакините. Да му пожелаваме добър матч. Добрин Тунтев. Мирослав Владков кръстосва към Георги Георгиев. Трябваше Гошо по-бързо да пусне тази топка. Задържава за секунди и атаката на Пирин се притъпи. Добре, отлично действие на Мирослав Владков. И сега точно на време Георги хвърли топката в десния долен ъгъл на вратата на гостите. Увеличава разликата в резултата, но Георги Христов отново възстановява тази разлика от 10 гола. Бързия център за отбора на гостите се получи. Минута и 30 преди края на полувремето. 18-8. Отново на полето се появява на левия гард Атанас Янев, юноша на клуба. В момента в състава на Пирин на вратата е Велик Танев, продукт на детско-юношеската школа на Цар Самуил Петрич, който клуб в момента не съществува. Велик Танев е роден през 1984 година. Дългогодишен национален състезател във всички формации юноши, младежи и мъже. Отлично подаване сега, отлично подаване. Но тук според мен имаше нарушение. Може би трябваше да бъде отсъдено свободно хвърляне за отбора на домакините. Бързото нападение за отбора на Левски е завършено от Цветан Божинов. 18-9. 20 на секунди до края на полувремето. Ще изчакат в последния момент да завършат домакините. Кръстосване между разпределителя и неточна стрелба на Атанас Янев. И сега свободно хвърляне в края на полувремето ще бъде изпълнено за отбора на Левски. Ще бъде изпълнено свободното хвърляне за отбора на Левски. Георги Христов не пожела да хвърли топката към вратата. И така по времето завърши при резултат 18-9 за домакините.
Включваме се за второто полувреме на срещата от 12-тия кръг на българската хандбална група. Ще наблюдаваме второто полувреме на срещата между отборите на Пирин Гоце Делчев и Левски от град Левски. Резултата след първото полувреме е 18-9 за домакините. Съставите на двата отбора, титулярни в момента, за отбора на гостите: на лявото крило с номер 6 Тихомир Кирилов, на лявата свръзка с номер 25 Диан Василев, на разпределител с номер 8 Георги Христов, на десния гард с номер 11 Ивайло Иванов, на дясното крило с номер 20 Цветан Божинов и на пивото с номер 4 Антонио Михайлов. Състава на домакините от Пирин Гоце Делчев: на лявото крило Димитър Магдалинчев, на лявата свръзка Атанас Янев, на дясната свръзка номер 13 Георги Георгиев, на разпределителя с номер 9 Добрин Тунтев, на пивота с номер 23 Янис Кузе и на дясното крило с номер 3 Райчо Копривленски. Добро заставане на Димитър Ортомаров в рамката на вратата за отбора на Пирин. Топката попадна точно в него и сега постепенно нападение за отбора на домакините. Добрин Тунтев ръководи атаката на своя отбор. Кръстосване с Янис Кузе. Атанас Янев. Наско тук трябваше да подаде към Георги Георгиев преди атакуването на защитника. Можеше да стреля и сега. Бързо топката отиде сега на лявата свръзка. Димитър Магдалинчев, Георги Георгиев и с врязване между първия и втория Атанас Янев стреля в близкия ъгъл на вратаря, но добро спасяване на номер 16 Мариус Луканов за отбора на гостите. Постепенното нападение за отбора на Пирин. Стрелба от крачка на Георги Георгиев. Неточно. И сега отбора на Левски ще организира атака. Разпределителът на отбора Георги Христов, най-опитният състезател в момента за отбора на гостите. Да кажем отново, че на 16 и 17 март град Гоце Делчев е домакин на финалния турнир за Купата на България, където освен домакините от Пирин Гоце Делчев ще участват още Спартак Варна, Локомотив Варна и Национална спортна академия. Като двата полуфинала са домакините от Пирин Гоце Делчев срещу Спартак Варна и Локомотив Варна срещу Национална спортна академия. Преди малко Диан Василев отбеляза 10-тия гол за своя отбор. Намалява разликата в резултата на 18-10. Захождането на Димитър Магдалинчев завърши с стрелба, но за съжаление на домакините неточна. И сега Ивайло Иванов от отбора на гостите стреля с нарушение. Залъга Георги Христов, Янис Кузе, но латвийският хандбалист на отбора на домакините придружи до последно Георги и успя да блокира отлично. Райчо Копривленски намери Димитър Магдалинчев, който завърши бързото нападение за своя отбор. Преди това Райчо Копривленски много предвидливо усети подаването на Георги Христов и пресече подаването му. И сега отново постепенно нападение за отбора на гостите от Левски. Младия Диан Иванов към Георги Христов, Ивайло Иванов. Стрелбата на Диан Василев от лявата свръзка беше добре предугадана от Димитър Ортомаров. И сега Тихомир Кирилов не успя да преодолее стража на домакините. Отново отлично спасяване на Димитър Ортомаров.
В момента и двата отбора играят зонова защита 6-0. В нападение са отбора на домакините Георги Георгиев. Поднесена Райчо Копривленски. Сега Атанас Янев. Събра защитата. Погледна, че последния в защита на Левски е освободил място за Димитър Магдалинчев, който с много добра стрелба от лявото крило увеличава разликата в резултата отново на 10 гола. 20-10. Малко повече от 5 минути от началото на второто полувреме. В постепенно нападение се намират гостите. Добре, Георги Христов залъга тук, но след това подаването към обратната свръзка Ивайло Иванов не беше точна и отново в нападение са състезателите на Пирин Гоце Делчев. Неточно подаване сега на Атанас Янев. Доведе до бързо нападение за отбора на Левски. Тук много предвидливо Димитър Ортомаров остави състезателя на Левски. Знаете много добре, че всяко едно нарушение на вратарите извън вратарското поле се санкционира с червен картон. Да кажем на зрителите, че преди една седмица завърши световното първенство по хандбал за мъже, което за пръв път се проведе в две страни, Германия и Дания, като световен шампион за пръв път стана отбора на Дания. Победил в финалната среща състава на Норвегия. На трето място се класира Франция, победила за трето-четвърто място състава на другия домакин Германия. И отново постепенно нападение за отбора на гостите. Поддържа се разлика между 8 и 10 гола за домакините. Отново отлично врязване между първия и втория на Диан Василев, но Димитър Ортомаров спаси и тази топка от 6-метровата линия. Добрин Тунтев към Атанас Янев. Георги Георгиев е на дясната свръзка. Бавно се развива това нападение на домакините. Атанас Янев пренесе хубаво на външна страна, но не успява в завършващата фаза. И отново постепенно нападение за отбора на Левски. Сега отново малко смяна на местата в постепенното нападение за отбора на Левски. Ивайло Иванов отиде на дясното крило, а Цветан Божинов на десния гард. И сега едно отлично изпълнение на 31 годишния Георги Христов. Удар от крачка в и 38-та минута на срещата. Намалява разликата в резултата 20-12. На полето се появява Мирослав Владков. Новото попълнение на отбора. И сега отличното подаване на Добрин Тунтев, много интелигентно към Янис Кузе, завърши с нарушение на състезател на Левски и 7-метрово хвърляне за отбора на домакините, което ще бъде изпълнено от Мирослав Владков. Точен е 36 годишния хандбалист родом от София. Увеличава разликата в резултата 21-12. Спокойно върви срещата между двата отбора. Поддържа се една разлика от 8-10 гола за отбора на домакините. 5 човека са в момента гостите от Левски. Наказана номер 25 Диан Василев. Тихомир Кирилов в момента изпусна топката. И сега
контратаката на отбора на домакините не беше завършена точно от Райчо Копривленски. В момента за нарушението преди малко, при което не беше спряна играта, е отново отстранен състезател от отбора на Левски Тихомир Кирилов, който държеше Райчо Копривленски. След това го остави да стреля и правилно съдиите оставиха авантаж. С състава на гостите с двама човека по-малко на игрището. Търси се 6-тия метър в момента и задържане на топката. Мисля, че на следващото раздаване на топката ще бъде отсъдена пасивна атака. Ето, не се стигна до там, тъй като открадната топка. Отлично спасяване на Мариус Луканов, вратаря на отбора на Левски. Избърза Димитър Магдалинчев при стрелбата. При предните контратаки той умело задържа, но сега при бързаната стрелба води до добра реакция на вратара. Постепенното нападение за отбора на Пирин. Мирослав Владков, дълго диагонално подаване от другия край на полето за Райчо Копривленски, който е безпощаден от 6-метровата линия, 22-12. Изтече едното наказание за отбора на гостите. Виждам, че Диан Василев е в игрището. Освободи се Георги Христов от личното пазане на Добрин Тунтев и с залъгващо движение на външна страна намалява разликата в резултата на 22-13. Лично Мирослав Владков сега да прави последното подаване към Димитър Магдалинчев, който от зоната на лявото крило е безпощаден. 23-13 за отбора на домакините. Постепенно нападение за отбора на Левски и отново лично подаване на Георги Христов към пивота Антонио Михайлов, който не чакаше топката, и след това и Тихомир Кирилов не сполучи от стрелбата от лявото крило. До тук комбинацията Мирослав Владков, Райчо Копривленски завършва с гол на последния. Двамата са дългогодишни състезатели на младежките и юношеските национални отбори и се познават отлично. Постепенно нападение за отбора на Левски, но тук младия Диан Василев избърза с стрелбата. Топка за отбора на Пирин. Мирослав Владков подаде към Добрин Тунтев, който от позицията на дясното крило, неудобното, стреля неточно. Обратно бързото нападение за отбора на Левски беше завършено от Георги Христов, най-опитният в състава на гостите. Намалява разликата в резултата отново на 10 гола, 24-14. Постепенно нападение за отбора на Пирин. Сега на дясната свързка за отбора на Пирин е застанал Райчо Копривленски, който до сега се подвизаваше на дясното крило. Виждам на игрището за отбора на домакините се е появил Любомир Дробенов, номер 8. Също продукт на детско-юношеската школа на Пирин Гоце Делчев. Борислав Партенов подаде към Мирослав Владков и с опита, който притежава Мирослав Владков, много добре точно насочи
топката в близкия долен ъгъл на вратата на гостите. Разликата вече в резултата на Бъбна вече на 11 гола, 25-14. Постепенно нападение за отбора на гостите. Диан Василев към Георги Христов. Цветан Божинов. Добре, Цветан Божинов залъга на външна страна, получи му се. Беше фаулиран при стрелбата и сега 7-метровото хвърляне за отбора на гостите ще бъде изпълнено от Георги Христов. Точно изпълнение на Георги Христов. 25-15. Точно 15 минути остават до края на срещата. Отлично. Сега Райчо Копривленски влезе на скорост между първия и втория в защитата на Левски. Извинява му се Тихомир Кирилов, много спортсменски, и 7-метровото хвърляне много ще бъде изпълнено от Мирослав Владков. Отлично спасяване на 7-метровото хвърляне от Мариус Луканов, но след отбиването на топката тя отново попадна в свръзката на Пирин Гоце Делчев, който при повторния опит завърши точно и отново разликата в резултата е 11 гола в полза на домакините. Предполагам, че в следващите минути, освен Борислав Партенов и Любомир Дробенов, треньора Николай Пиргов ще потърси да даде шанси на други от младите състезатели, които виждам на пейката на отбора. Ивайло Иванов е точен за отбора на Левски. Намалява разликата в резултата от позицията на пилота 26-16. В числено намален състав се намира отбора на домакините. Райчо Копривленски беше отстранен за 2 минути. Отлично видя Борислав Партенов Янис Кузе, но в последния момент защитата на Левски реагира. След това по най-бързия начин гостите завършиха своята атака. Вряза се на позицията на пивота Георги Христов, получи топката, обърна се и стреля добре. Намалява разликата в резултата 26-17 за отбора на Пирин. Мирослав Владков към Добрин Тонтев. Кръстосване между Янис Куза и Мирослав Владков. Сега много добре Ивайло Иванов от отбора на Левски се опита да открадне топката от Мирослав Владков. И сега подаването на Добрин Тунтев към Янис Кузе е завършено точно от последния. 12 минути и 30 секунди до края на срещата. 27-17 за отбора на домакините. Тим тайм-аут ползва отбора на Левски. Двамата наставници, Иван Пейков и Николай Пиргов на домакините, сега ще дадат ценни наставления на двата отбора. В момента двата отбора се намират на различни места в класирането. Отбора на Пирин Гоце Делчев, както казахме първото полувреме, е на 5-та позиция с 12 точки, само на 3 от участие в плейофите, докато отбора на Левски е на 8-ма позиция с 4 точки. След тях са единствено отбора на НСА с 2 точки, отбора на Фрегата, който няма спечелени точки тази година. Следващата седмица отбора на Пирин е отново домакин тук в зала на Еврокоп Арена на отбора на Фрегата. Завърши тим тайм-аута, ползван от отбора на Левски. Сега очакваме подновяването на играта от съдийската двойка
Станислав Стойков и Велизар Дейличев от Ловеч. Както казах първото полувреме, делегат на Българската федерация по хандбал Евгений Кавдански. Не сполучи подаването на номер 17 Иван Боянов и топката излезна в странично хвърляне за отбора на домакините. Янис Куза на позицията на дясната свръзка. Добрин Тунтев, Мирослав Владков. Търсят да направят позиция за стрелба на младия Борислав Партенов, но за момента не могат да го освободят добре. Отлично Мирослав Владков сега смени посоката на външна страна. Едно отлично хандбално действие индивидуално в нападение на 36 годишния хандбалист. Завърши с видя излезлия напред вратар на гостите и го прехвърли много добре. Но сега Георги Христов по най-бързия начин връща попадението. И ето в игра се появява отново един от юношите на клуба, младия Николай Атрев, който се появява на позицията на пивота. И сега получи топката от Райчо Копривленски. И изглежда любимец на публиката това момче. Веднага отбеляза шанса, който му беше предоставен. И добро действие в защита. Сега застава централен защитник с Мирослав Владков. Има физика и отлично действие в защита срещу опитния Георги Христов. След попадението на Николай Атрев, публиката на Гоце Делчев се раздвижи. Сега Добрин Тунтев фаулира Ивайло Иванов. Свободно хвърляне за отбора на гостите. Отново отлична стрелба на Георги Христов от крачка. Свари неподготвена защитата на домакините. Нямаше блокиране срещу него и в долния ляв ъгъл точно изпълнение на Георги Христов. Райчо Копривленски към Добрин Тунтев. Изчака Николай Артев за кръстосване. Добро действие. Тук Райчо Копривленски трябваше да потърси Мирослав Владков. И бързото нападение за отбора на Левски е точно завършено от капитана на отбора Георги Христов. Постепенно нападение за отбора на Пирин. В момента двама от юношите на клуба, Николай Атрев и Борислав Партенов, са на игрището. Добре, Партенов видя, че е затворен Мирослав Владков и не му подаде веднага. Тук Николай Атрев не чакаше тази топка от Райчо Копривленски. И сега разширената контратака за отбора на Левски беше завършена от първата вълна от Ивайло Иванов. И за първи път от началото на срещата наставникът на домакините Николай Пиргов ползва правото си на тим тайм-аут. Видя опитният треньор на домакините, че две-три атаки подред състезателите на отбора пребързаха и направиха грешки и реши веднага да успокои нещата в своя отбор. Знае ги и умее ги тези неща Николай Пиргов. На време се намеси. Сега двамата наставници дават наставление на своите възпитаници. Както казах първото полувреме, отбора на Левски е дошъл с минималния брой състезатели, които могат да вземат среща в една хандбална среща. 10 човека. Нямат много опции за ротация треньорите на отбора на Левски.
завърши едноминутният тайм-аут за домакините и сега постепенно нападение за отбора на Пирин. Отново Добрин Тунтев ръководи атаката на своя отбор. Можеше тук Любомир Дробенов да погледне вратата, освободи се пространство пред него. Точно 8 минути до края на срещата, 29-21 за отбора на Пирин. Райчо Копривленски излиза като втори пивот от дясната свръзка и тук нарушение на Тихомир Кирилов. Отлично, Борислав Партенов изненада защитата на гостите. Отбеляза първото си попадение в днешната среща, но състава на Левски по най-бързия начин върна на гола, който бяха получили. Тихомир Кирилов е точен от позицията на лявото крило. Много точно и бързо Георги Христов видя пролуката в отбраната на домакините. И сега отново постепенно нападение за отбора на Пирин. Мирослав Владков, Добрин Тунтев обърна посоката, но защитата на гостите се справи. Иван Боянов и Георги Христов добре действаха, но този път Добрин Тунтев ги изненада и вкарва 31-я гол за своя отбор. Отново постепенно нападение за отбора на Левски. Ивайло Иванов към Георги Христов. Иван Боянов. Иван Боянов, Ивайло Иванов. Не се получава в момента играта и Велик Танев отрази тази топка, но точно преди да хвърли топката беше фаулиран. И сега първи гол в срещата за отбора на Христо Христов от отбора на Левски на позицията на дясното крило. Спокойно върви тази среща, малко повече от 5 минути и половина до нейния край. 31-23 за отбора на домакините. Райчо Копривленски към Мирослав Владков. Отлично Мирослав Владков обърна посоката към Добрин Тунтев. Подаде му с неудобната лява ръка и врязването между първия и втория на разпределителя на домакините беше завършено с точен удар от него. Увеличава разликата в резултата на 32-23. Сега Георги Христов добре намери Иван Боянов, който не сполучи. Велик Танев спаси и двата удара. Първо на Иван Боянов, след това на Мартин Кутов. Сега Мирослав Батков се опита да подаде към Николай Атрев, но не успя. Георги Христов. Точен е Георги Христов при бързото нападение за своя отбор. И сега отново един от юношите на клуба се появява на игрището. Това е номер 18, Боян Юсев. Веднага Райчо Копривленски му подаде на позицията на пилота. Младия хандбалист не се е подвоми, обърна се и стреля, но добре беше позициониран вратара на домакините. И сега за това нарушение Добрин Тунтев ще бъде отстранен за 2 минути. 4 минути до края на срещата при резултат 32-24. Тук що Мирослав Владков побутна Боян Юсев да отиде последен в защита.
тъй като в средата са двамата най-високи хандбалисти на игрището, Николай Атрев и Мирослав Владков. И сега отново отлично спасяване на Велик Танев. Много добре може да пази 35-годишния състезател на отбора на Пирин. Райчо Копривленски към Мирослав Владков. И сега Георги Христов с много опит изпроси това нарушение в нападение на Николай Атрев. Но ето, че и гостите направиха поредица от грешки. Топката отново е в домакините. Райчо Копривленски опита да подаде отново на младия Боян Юсев. Вижда се, че играе за него. Сега при този сблъсък няма пострадали. Топката е в Мирослав Владков. Веднага излезе Велик Танев от вратарското поле да получи топката. Знае опитният вратар какво да направи в тия моменти. Мирослав Владков, удар от крачка в движение, в близкия ъгъл. Може ги тези неща Мирослав Владков. 33-24. Малко повече от 2 минути до края на срещата. И сега Георги Христов отлично видя Диан Василев на позицията на пилота. Подаде му. Младия хандбалист на отбора на Левски отбеляза точно. Намалява разликата в резултата. 33-25. Точно 2 минути до края на срещата. Борислав Партенов към Георги Георгиев. Добрин Тунтев. Браво, браво! Отлично действие на Борислав Партенов на лявото крило. Веднага видя свободното пространство пред него и се мушна и завърши с точна стрелба атаката на своя отбор. Втори гол на Борислав Партенов в тази среща. Сега Николай Пиргов, треньора на домакините, му казва къде да отиде на игрището, да отвори играта широко, да използва цялото пространство на хандбалното поле. Послуша го Борислав Партенов. Добрин Тунтев към Райчо Копривленски. Браво, Райчо Копривленски! Играе той за младото момче след третия опит на Боян Юсев. При първия не успя, при втория не овладя топката, но ето, че при третия веднага отбеляза гол. Минута и 5 секунди преди края на срещата наставникът на отбора на гостите Иван Пейков ползва правото си на трети тайм-аут. Не знам какво толкова ще каже Иван на своите състезатели при такава голяма разлика в резултата. За 1 минута няма как да бъде стопена. Със сигурност отбора на Пирин ще спечели 2 точки и ще направи точковия си актив на 14. И ще чака развитието на срещата Национална спортна академия Спартак Варна, която се играе също в момента. Двата отбора, които според мен ще се борят за 4-то място, даващо право на плейоф, са отборите на Пирин Гоце Делчев и Спартак Варна, които ще се изправят и в полуфинален сблъсък за Купата на България тук в зала на Еврокоп Арена на 16 март. 40 секунди преди края на срещата. Отбора на Левски намали разликата в резултата с гол от дясното крило. Сега тук Георги Георгиев не беше атакуван от състезателите на гостите и стреля, но вратаря Мариус Луканов отрази удара на гарда на домакините. Втори пореден гол от дясното крило, този път на номер 20 Цветан Божинов.
намалява разликата в резултата на 35 на 28. И срещата приключи при резултат 35 на 28 за отбора на Пирин Гоце Делчев.